Коста пичове, съм Митко Петри 2 и днес ще правя ревю на Terraria Craft. Това е спаунчето, виждате. Тук са при мен колонерите и онера. Да кажем, кажете хи на YouTube. Сега вам дръжка. Виждате, тук съм сайтънки. Тук айтеми депо. Тук безплатни неща, нали да се вземете. Ето безплатните ми всеки ден. Така, нали, като отворите честа ще получите 500 пари всеки ден, нали, да получавам всеки път като влизам. И виждате, така ми пише: добре дошъл Митко Петри 2 в Terraria Craft. Тук сме 7 от 70 за скайп, така и тук скайпа му. Има WarpKit и Roast. Сега да ставя малко глупости за клиповете, са неща, които не спомням. Да покажа китовете. Да видя. Кит PvP. Вау! От наградата, вижте какъв е кит PvP. Това не е от наградата, де. Това е наградата и този меч и това. Да и почнем кит. Сеща кит и кит старт. И той е хубав. Но аз сега и така се ги оставя. И преминаваме към варповите. Първи варп е варп Crate. Като колонера е очаква, че има скайпа и на него и на онерът. За IP-то за сервера и тех шапака. Ето го варп Crate. Видите, много хубав. Само малко те не е довършен. Така да преминаваме към следващия варп. Варп. Опа. Дроп. Парти. Венци се забрах да кажа, че са от 20:00. По-скоро се. Часа, нали, чата. Да ги чествайте. Приготвени са. Не преминаваме към следващия варп. Варп. Ancient. Кефи си на серверчето, много си хубаво. Те така има да скупувате ботълки и така спечи нищо сервера, не знам. Сета, не съм кефи, няма да се махна така. Може би ще направя епизодчета, нали така. Виждате колко лага. Просто сега взимам лаписа и тук пак си имате безкрайно, то е много хубаво. Вижте. И преминавам към следващия варп. Warp End. Ето Warp End. Къде да скачате и събийте. Ето и да направя. Ето така си идвате. Не съм много бързо джумповите, ама сета. Ето виждате. Вау. Ето тук е. Ето имате и пушенки. Така да преминаваме към следващия варп. Warp Food. И само забравих да кажа отстрани там, дето виждате Terraria Craft, там мъни, умирания, колко хора има в сервера и пак лагна. Паси. Нищо. Колко гледате се? Я важно, защо не мога ги бя? Вау. Удрям ги, бе. Висете. Ето. Варп. Следващия варп е варп в опаса. Ако се го фърля, ти ще ми трябва. Fuck you. Виждате варп в опаса. Мати си спитка. Откажете, не може да паднем. Нищо. Опа, да върча, видите. Вижте колко е големичък. Нали? Видите колко е голямо, така може да идвате и да се видите. Така да преминаваме към следващия. Опа, Warp. Фри, аз го показах там на PvP. Може да не съм го показал, не знам. На Warp PvP. Така, айтемите.
Тук идвате дупката и скачате. Дупката има скрит 6 награда, намерите го. Нищо, няма сега да търся, не ме интересува. Лагна. Да, лагна. Сета, ларп, следващия. Абе! Вау, нищо. Следващия ларп е Warp Geo. Това не знам. Служите, тук има кабинки, доста са те. Тук има доста кабинки и пише номерцата. Преминаваме към следващия Warp. Лагна сервера си, да. Warp. Warp kit. Ето. Супер. Държите, за да влезете в кит битка, натисните табелката, нали, Kit Battle Join Default, Click to Join. Нали, там пак се опише, ето Кабалив, за да излезете от кит битката, тъй Кабалив. Също. Пробвам към следващия Warp. Следващия Warp, имам доста Warp-ове. Гледат така. Ето я клетката, тук си идвате и събийте с така. Вървам към следващия Warp. Майнинг. Тук на евентите ги пускат, идвате с кирката и цак. Те. Хоп. Нали идвате да се купаете. Съберете се ресурси, правим към следващия лапто една спална мисля, Kit PvP. Не бе. От Kit PvP доста се губила. Опа, така не ще помня. Сора, ама така като се дигне в опасато и видите, много му спичва. Не на мене, тук има много неща. Сърчето доста си е хубавичко за мене. Да преминем към следващия PvP 1. PvP 1 и останаха 1, 2, 3, 4. Фак! Супер. Не! Супер, ето го. Ето, това е следващия Warp. Арбе! Warp. Бе, стига съм писал Ranks. Ето ги ранковете. И това, вие си ги разгледайте. Това е целият Warp. И да преминаваме към следващия Warp Run. И това на евенти е пуснат. Честно да може само да раз флаш да ви го покажа. Питам за последен път, че колонара. Той трябваше да лимитко не спомня. Окей, сега да. Ставам Warp, следващия Warp Shop. Те още не довършвам почти. Табелки няма, те го довършват. И се ручето доста се развито. Ако не съм казал пак, IP-то ще го имам в описанието. T-Sharp и скайпа на колонера и на колонера.
Така да преминем към следващия, последния Warp. Последния Warp Staff. Ето и това дето от началото го показва. Само откъде бъгнахме. Това мисля да е от клипа. Надявам съм да ви е харесал клипа. Надявам. Абонирайте се, коментирайте и до скоро съм да кажете. Кажете бъба на толкова да лагваше, ама нищо. Бъба на YouTube. Не знам дали ще кажа. И надявам се да ви харесал, абонирайте, коментирайте и до скоро.